Здравейте, господин президент. Окончателният вариант на декларацията успокои ли държавите от Централна и Източна Европа, които се притесняваха да не изпаднат от ядрото? Първо искам да кажа, че това е важен ден за Европа и за България. Днеска отбелязваме не само 60 години от подписването на римските договори, които дадаха начало на една нова Европа. Но днеска подписахме всички европейски лидери много важна декларация за развитието на Европа от тук нататък. Тази декларация е стратегически документ и той утвърждава принципите на единство и на солидарност за укрепването на Европа. Изключително важни за нас, за България. Нещо още по-важно. Декларацията поставя основните цели за развитието на Съюза в следващия 10 годишен период и след него. Това е документ с важни нива на амбиции за Европейския съюз. Говорим тук за безопасна и сигурна Европа. Говорим за развита и устойчива Европа. Говорим за социална Европа. За Европа като фактор, последен фактор на световната сцена. Декларацията поставя откровенно предизвикателствата пред Европа. Но също така декларацията дава отговори на това как ще постигаме тези цели. Това наистина е важно за нас. Важна е тази декларация за България по две основни причини. Първо, благодарение на изключително активната и аргументирана българска позиция, в декларацията се включи изричен текст за солидарността и кохезионната политика като фактори за устойчиво и сигурно развитие на Европа. Това беше наистина нашето изрично настояване и това е включено в два от четирите основни приоритета за развитие на Съюз. Това дава по-голяма убеденост на България, спокойствие и устойчивост на нашето развитие. И много важно, касаещо сигурността. В декларацията вече изрично се посочва за сигурност на Европа не само като охрана на външните граници, където ние имаме пряк ангажимент, но и за укрепване на общата сигурност и отбрана на Европейския съюз. Мисля, че това става все по-важно. И ние ще настояваме и за бъдеще да се развива тази обща сигурност и отбрана в рамките на Европейския съюз. Как свързвате това, което се случи днес в Рим и утрешните избори в България? Двете събития как се свързват? Свързват се с всички тези неща, които казах за приоритетите, за целите на Европейския съюз и за начините на постигане на тези цели. България е неразделна част от Европейския съюз. Всичко, което става тук, влияе пряко в България. Но и ние имаме своите ангажименти да бъдем наистина пълноценни членове на Европейския съюз. Ние не можем да чакаме само на еврофондове, въпреки че с тази си позиция България защити кохезионна политика, еврофондове и след 2020 година. Те изобщо не стояха на високо политическо ниво като дискусия. Ние вече сме ги гарантирали, но е много важно ние да си свършим домашната работа вътре в България. Да преосмислим и да преструктурираме тези европейски фондове. Да преструктурираме нашата икономика от икономика, чакаща и надяваща се на получаване на еврофондове, към една активна, иновативна икономика, чието развитие да се води точно от едни ясни интереси за развитие на българския бизнес. Разбира се, ние трябва да осигурим една справедлива, устойчива среда за развитие, да свършим домашното, да установим върховенството на закона, да пресечем корупцията, да направим среда така, че младите българи да имат възможност да развият своя талант и като образование, и като професионална реализация вътре в България. Да осигурим ясни правила за бизнеса и неговото развитие в България. Това, разбира се, са целите и трябва да бъдат целите на нашите партии като платформи не само преди изборите, но и след като минат изборите, как ще се отстояват. България има своето пълноценно място в Европа и ние трябва да го отстояваме с нашите решения, с нашите действия вътре в България. Господин президент, в текста на декларацията се запазва за няколкото скорости. Как смятате, че това в бъдеще ще се развие и България няма ли опасност да остане в нещо като периферия?
двете скорости са факт отдавна. Вижте всички различни области, засилени сътрудничества. Давам пример. Вие знаете, България не е член на единната европейска финансова политика, на единната европейска валута. Но ние сме член в един европейски пазар. Сега вече ние сме активен член и в засилената инициатива, засиленото сътрудничество за службата на европейски прокурор. От тук нататък ще има все повече такива засилени сътрудничества, все повече инициативи. Всеки, който желае, има мотивацията и възможностите и работи отвътре в своята страна, може да се включва в тези инициативи. Разбира се, ние ще продължим да настояваме за ясни критерии, които да не се променят в хода на разгръщането на тези инициативи. Това е важно и в декларацията има ясен текст, че ще се отстоява прозрачността, откритостта, ефективността на вземане на решение. Много е важно да не се сменят правилата по време на играта, както се случи с България за членството в Шенген. Благодаря и аз.